Вече снява сигурно добре, отново е тук. Да, вече снимаме накрая. Това е първият епизод на Терария. Почваме survival епизоди на World Launch. Няма да се казва така, ще се казва така. Как мисля, че е мултиплеер, за това няма той път не е на линия. Ще да ви покажа иначе как ние играем мултиплеер. Мама? Да. За закуска еди ли са салата? Аха. И ко се яде, бе? Еми, добре. Две палачиничици. Ало, пъпката ми яда. Нашия нов свят. Много светло спално. Дървета тук 5 метра. Обаче трудно ще си намеря место за къщата. Някъде тук. Изглежда хубаво. Измахваме брадвата. Той пък вече е тук. Сега, ако ми се обади, само ще напиша клипа Терария. Да оцеляваме в Терария. Епизод 1 плюс бонус, мултиплеер геймплей. Обади се. Как така вдигам без тебе, бе? Аз нямам клип на Терария. Знаех си, че ще се хванеш на шегата ми, бе. Ха-ха. Това е шегата, не все още съм 12. Няма Vice City мултиплеер.
Да, в мечтите ти. Искаш ли играем с Терария после? Добре, намери се. Аз без това ще направя клип. Терария. Да оцеляваме в Терария епизод 1 плюс бонус мултиплеер геймплей с Дани. Направих си нов герой. И в мултиплеера ще направим ли нова игра с нови герои и с нов world? А? Добре. Сега ще говоря пътю. Скот. То пък сега се казва Скот. Каква хубава къща ще стане от толкова дърво. Едно и половин стъкче. Да. Идеално. Копаем си пътя, копаем си го. Тук виждам минички. Наистина, я ми прати поне снимки или нещо подобно, за да се убедя. Прати! И добре, върнахме се в Терария. Да, аз се сега мърморех за него. Да, GTA Vice City мултиплеер, те знаят. Ако изобщо някой има фен, някой ми е фен, де. Те не, че много хора ми гледат клиповете и изобщо ги коментират, ама аз правя, де. Кой знае, може някой клип да стане по-известен, отколкото и да трябвало да е. Да се изненадаме. Слагаме дървоката лут! Парарак! А така. В миналия клип, който се пробвах да направя, бях стигнал до две настъкички, една-две и компютъра зацепи. Ау, бързър. И тук човече. Как викат, може би. Как така е? Ко? Аха. Правим workbench-то. Сега. Цункайте се за чао! На Георгиев Джинила ще ядем вкусноги с крем. Не. О, имаме гъбка, значи... Зайко. Не, че ми трябва. Да, бе. Да. И аз ще създам сега, той ми е тук за YouTube лъгъл, т.е. за survival на YouTube. Не. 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 Добре. Това достатъчно ли е? Идеално. Идеално.
Дялно се чувам, дялно. Като чалга. Там плавачите ще блестят. На торанчета черни ще ги духна като ураган. Фредо засияла. Направим една салатка. Добре. Като го създадеш и отпуснеш сървъра на нов world, ми кажи да влизам там. И хъбочето влезе в къщата. Каква лисица, каква невестулка. Игра терария. Ихил, трък. На България. Шу, ла-ла-ла-та, да-ла-та. Имам ли жилета, имам ли гел? Нямам гел, нямам жилета. Трябва да ходим да трепим среднощни престъпници. Ди-ди-ди. Дале. Къде са тези жилета, бе? Да. И то спът къщата няма да е толкова голяма, не? Шурикен отново. Не, че ми трябва. Може... Опа, идват господин и госпожа зомбаци. Трябва да бягам. Лърч, разбира се. Добре, медиум. Предишният медиум ли беше? Медиум. Колагва много, ще го направиш на смол. Еми ще го направиш така. Направи го така на смол. Да ти кажеш ли, бъгва ти за микрофона и казва си гаши. Как го викаш само си гаши. Да. Ех. Да не пускай на смол. Тъй като много ти лагва и гласа. Всичко ти лагва и гласа даже. Само ехо. Той запетваше само за човек, каквото си казал. Си гаши. Като някакво име китайско. Си гаши. Аз съм китайца, си гаши. И рек, мекси за салата. Да. Не. Строя си стената на къща. Добре, сеш.
Да, се паузва. Айде пак снимам. Ай, вече сме в мултиплеера. Вече си много смешен. Прекопирал си ми червения герой. В преш 5 часа там седиш като замръзнал. Дай така да го стига. Бай! Ей! Тъп слайм. Мри, бе. Пичните битки. Ей, врата! Оп. Коп. Така. Чай. Сега си правя някои важни материали. Така. Това е... Тик. И аз имам. Сега аз нямам повече дърво, тъй че ти чукай тая дърт стена. Надявам се като се върна да бъде от дърво. Аз почвам да копая мина. Може с чук. Чай аз ще по. The fuck. Мина. О, трябва по-отгоре го почнем. Ще трябва по-отгоре. Така се правят... Ай! Бошке. Добре, ще си копая тук. О, бошке, добре, айде идвам. Надявам се да е по-хубаво. Така, пушваме. Това прави... Свърши ми дърта. Чай, имам камък. Добре, без това. Камъка ми трябваше. Да е чай, да си изям салатата. Къде е твоята златна мина? С сребро. Чай! Абе, затвори вратата, е. Да, тук е. Добре. О, виж, намерих изворче с вода. Трябва да я разгъргедя. Да има повече вода. Златното изворче. Скална водица. Това изворче стана като в морето. О, Васка. Василе, алеле, мале. Силвър пари. 2 силвър коин и 27 копър коин. Ой, там има още 2 вази, вземи ги. Е там. Да, вземи 2. Вземи ги, оче. Аз ще побия слаймчетата над тебе. Защо винаги го бъркам? Овче. Дай да си ги заместя. Ау, бъди бе. Гледай, вече прави 6 демидж тъпия меч. Той е дървен. Ша. Хотявам да търся за вази. Не ме търси. Търси ме. Ела. Да не се губим. Добре, аз ще ти помагам, че. Знам. И за печка. То без печка не може. Тя е извор на живот. Такова ли ще ни е къщата? Следваща ли ще поем? Тая ще изоставим. Ли бе? После ще си вземем всичко от нея, нали?
Аз виждам надолу да има още неща, ама не ми се копай повече надолу. Копам. Давай. Давай, докато ти изкопаеш това нещо. Ама нали ще си ги поделяме нещата? Не бе, когато ми потрябва, ти го слагаш в някакъв чест, т.е. печеш айрана, слагаш го в чест и ако ми трябва такова айран или който сложиш в честа и аз случайно си взел. Не, но мога да направя. Аз имам вече 18. Здравейте, господине. Мога ли да участвам? Чай. Явно. Все още. Утре в играта, нали? В утрото на играта имаш предвид. Че... Да. Ау, паднах в мина. Ще изследвам. Няма чакай. Намерих ваза и още една. Изчакай ма, 5 секундички. Охо, какво намерих аз? С него. Какво беше? Една полшанка за живот. Чай, излизам, идвам. Мамо бе, телефона! О, айран. О, тепарен. Тя си го взел. Алко ли? Кой алко? Алко! Аз чувам алко, ти викаш око. Алко свин. Два духа. Окото е Херобрайн Виктайлов вкъщи. О, окото ма зомби, ще умра. Умирам бе, умирам. Това е край, бля. Не спалвам се. Евала. Тъпата врата е зомбито къщи. Да. Виж какво намерих. Да, запуши го го трепят, той не ми трябва на мене. За сега де, все още нямам нужда от крафтване. И аз. Добре. Айран. Да. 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 Аз имам само едно айран. Аз ще побия малко очички. Можеш ли да направиш това нещото, от което се куват мечове? Значи айран. Ако ти трябва. Аз отивам да убивам малко очички за стъкла.
Решен съм да бия очички за стъкла. Не бе, пускам го за стъкла, трябват ми стъкла. Да направя очички наши. Ленс, трябва ми тъп ленс. Трябва ми ленс, без фак. Едно ленс. Не бе, трябва ми... можем да си направим очички. От 6 ленс, едно ученце. Да бе, можем. Добре, аз ще трепя очите. Обих едно, получих едно ленс. Той го атакуваха. Живот. Че да осветял. Така. Така. Да, затваряй. Не бе, той живее там. Разхожда се. Не. Значи полшанка. Връща 50 кръв. Добре, я ще сега. Аз обаче нямам нищо. Так ще. Ла. Тръгва имам 100 живот. Ще умра. Не, жив съм. Изпокърти ги. Значи, какви тъпи зомбита. Не могат ме убият, като хората. Човек, къде бягаше? Търсята. Ела, за Калина. Калинка. Тя май се изпътнаха. На преден стол, бе. Така. Защото ми трябва стол за да направя чела. Евала. Ето чела, искаш ли да ти ги дам? Я виж как изглеждам с тях. Бип. Служи си ги. Не мога, това беше единственият ми ленс. Да. Да, виждам. Чай. Повече тук трябва да расте цвете. Ама то тук расте само цветето. Аз съм правил такава ваза и само си расте цветето. Не. Не. Аз няма да трепя зомбита, че той ще го изпокърте. Не, няма да трепя. Трябват ми стрели. И лък. Трябва ми дърво. Имаш ли дърво? Ти виждаш ли тъпата звезда? Виждаш ли звездата?
Звезда. Трябва ми дърво, трябва ми дърво, трябва ми дърво за лък, трябва ми дърво за война. Трепи се, аз ще умра. Да. Но не може да я... Ау! После ми върни пък. Да. Само да я слагаш в чест и други неща, иначе... Защото ме убихте! Их, това ми даде нещо, някакъв ринг ми даде това. Това какво да? Дефенс. Това ми даде дефенс. Имам дефенс вече. Че, слагам тук звездата, не ми трябва, понеже. Какво правиш? Пишеш? Какво пишеш? Още една звезда. Тя звезди нямат ли свършване, бе? Кой пише? Да. Слагам ги в... Аз тук ги слагам от честа, тилча я взема и тая. Очичка. Христо ми пише, айде мота. Съжалявам, ама не. Ела я слагаш в честа, тя не ни трябва. Когато съберем 10 звездички, този с най-хубавите айтеми или по твое решение ще получим мана звездата. Не, аз нямам звезди. Да. Едно зомби го пусна, като го убих. Не можеш. Можеш само да правиш мана такова от нея. Да. Да. Аз тям търся зомбита. За още такива неща да ти донеса. Аз тям да ти търся зомбита, да ти нося такива неща там за такова. Ами ако намерих за сега само айрон. И едно желе. Купиш айрон. Айрон. Намерих другата земя, ако искаш идвай. Дето има тия летящите глупости. Ще ме убият. На 1% живот съм. Представи си как живея. Сега... не, мъртъв съм. Не. Как спокойно загубих си парите, ако дойде някой човече. После искам да си купя нещо яко от него. Добре, не ми е взел всички пари. Да, някой Blacksmith там. И ще много неща си сложил тук. Че и аз си сложа моя меч тук. За какво си хвърлил тук sunflower, нали? Трябваше. Клей. Трябва ми. Да. Защо? Не. Виж. Това ваза. Епично. То си погасна само.
Ау! Тя с две слаймчета малки ме изпокъртиха, бе. Сигурно. Използвал си гроба ми като табелка. Добре. Да. Не. Модове за терария. Един, който може да ставаш дух, като умреш на Хардос. Един, който можеш да ставаш дух, като умреш на Хардос. Хардос е моде. Хардос е моде. Може, после. Аз ти предложих в къщата, ама ти... Не. Защо в къщите? Но всички хора си правят мини в къщите. Явно. Не бе. И в терария много хора правят. Изчакай. Че. Този да влиза в къща. А не, влизай в къща. Този не влиза. Така. Не. Не играя. Никва. Терария в момента. Не го знам. Добре. Хоп. Да. Аз не правя къщата. Аз не правя къщата по-уютна и хубава. Да. Аз я тая си я правя уютна. Може аз да живея в нея, ти да си живееш в хубавата дървена къща. Ама иначе, аз ще не минавам много често в тази къща. Добре. И аз. Не знам. Аз ще направя много хубава къщата. Сега ще ти кажа, върни се, за да се върнеш да я погледнеш. Като е готова, да още не е. Може би, да.
Не. Не знам за какво говориш. Да. Дани, ела видиш къщата, готова е. Ела видиш къщата, готова е. Тя е готова за сега. Идвам при теб, или поне да си разходя, да си взема малко неща. Тая мина тук ти виждал ли си? Виждам има. Тук виждам има блокчета. Ти влизал ли си тук? Аха. Ами изглежда. Торч. Охо, да бе. Толкова много. Аз пък намерих много вази тук. И само пари в тях. Шурикен сега намерих. Намерих намерих голям червей. Даниела бързо намерих червей. Тук водата тече. Да, и той е тук, където се е заклещил да спи. Идвай. Аз съм вдясно. Сега тук копая дупка, за да мога да стигна до него, не под водата, ами. Така, мисля, че това е достатъчно. Почваме да копаем под вода. Бий го. Да. Добре, ще оставя едната за тебе. Опа! Ето с долната е за тебе. Аз намерих торч в едната. Ти кажи кой си намерил в другата. Браво. О, тук виждам нещо. Има мина. Отчам да я взема. Знам. Казвал си ми преди. И без това нямам нещо. Не. Ли си личеше? Взимай го, не ми трябва. Все още. Охо, намерих кристалчета. Не знам, някакъв вид. Ей, там горе има айран, ако искаш го вземай. Кристали... За какво ми взимаш? Ах, какво искаш? Не знам, и аз ще да питам. Добре.
Алчо, други въпроси имаш ли към мен? Охо, аз нямам клип. Не. Аз виждам минерали. Да. Не, днеска. Ами, не знам. Да. Да, долу има нещо. Долу има нещо. Долу има нещо, виждам, казвам ти. Нещо свети. Това е някакво растение. Не е топаз, растение е. Не мисля, че има някаква полза от цветните торчове. Да. О, аз си виждам нещо от другата страна, тъй че аз тя да го копая. Алекс. Сега правя клип, ако... Дани! Тук ще завърша първи епизод плюс бонус геймплей от сплена Терария и мерси, че гледахте.